И здравейте хора, съм Недо и днес ще играя оцеляване и искам да ви кажа няколко неща преди да започнем. Първото е, че още се направя един епизод, но пак нещо бъгнах, нали, вече за втори път подред. Сега пак накрая на епизода ми звъннаха по телефона и после аз натиснах бутона и излязах напълно от играта и нали да изляза от Майнкрафта. Излязах от Майнкрафта и ми спря клипа, защото то спира като излезеш от играта. Те и мисля, защото ми излезе. Направих тук, сложих, намерих село, там е. Сложих тия неща, направих наковалня. Още нещо имаше, освен меча, щита, не знам дали казах. Ей, тук ще правя сам мост в този клип и аз ще сетя, ако съм забравил нещо. Първото стрела да махна и те почвам. Стига бе. Те може да стане. Те примерно после колко две. Ще го чупя. Материали всичко се приготвях преди клипа. И сега колко? 3. Сега почвам да свалям надолу. 3. Надолу ще ми трябва. Той ще бъде от моста, нали? Още не съм го довършил. Но главното ще бъде това. Това ще е основата. Надолу има още кой ще го гледа, че не искам да се хабя от материала. Той може да се види, трябва още едно да сваля. Добре. И тук още трябва надолу. Готово. И от другата страна сега. Колко да е голям, ще бъде. Обаче мисля, че изработеното дърво няма ми стигне. Не съм се приготвил много. Защото аз ще го правя на слабови. Аз пък като ще го правя на слабови, то и значи, че ще ми стигне. Какво направя сега тук? Добре, нещо съм бъркал. Там ще го правя после. Знам после още неща ще добавя лампитки, обаче още не съм влязал в недъра. Нали, още нямам недър, протава защо. Макар че аз мога да се направя. Маха се от тук. Тъпо нещо. И като вляза, аз ви казах, че още не съм влязал, ще взема лампи, кварц и ще направя всичко. Тя тук да го оправим. Това нещо ще го щупя, това също. Щупя. Не, така. Мисля, че трябва да стане. Добре. Сега трябва да вземем крафтинга. Ще направим слабоме. Аз пак нямам храна. И в този село, дето ви казвах, има няколко вилиджера с много хубави оферти.
Ама има и някои с някакви много тъпи, защото после като някой спочва че да. Примерно има един 32 хартия за един емералд. Те е хубаво, защото аз съм много много тръстика и мога да се направя хартия. 31, 32, не съм сигурен точно колко беше. Или даже може да е било и 30. Тук обърках. Сега така много има натам. Без изобщо сваляни такива неща. Все още едно. Готово. Надолу сега. Сей. Аз съм се направил толкова много слабо, или бе? Тия точно не са ми трябвали. Хубаво, може да направя сигурно и още някъде мост. Защото толкова много слабове. Не знам за какво ще ги използвам. Тъй. Трябва да махна сега този дърт отпред, където е. Дърта отпред. Няма ли лопата, бе? Да взема малко храна. Няма лопата, сега трябва да се правя. Имам точно едно дърво. Защо не забелязах. Този диамантен меч си използвах от диамантите и останаха доста малко. Сега така има едно много лошо нещо, дето стана. Я да видим. Има много малко време обаче. Тук сякаш успех и той няма стане хубаво. Добре. Сега така малко още неща имам да видя с моста, защото сега в момента каквото правя и се го измислям. И там видях нещо като модел от един качил го е в YouTube. Тъй. После дърта. Ако имах силката чекирка, лопата ще е хубаво. После отдолу да сложа грас, ли се каже там. Да не е дърт. Добре, всичко е готово. Правя съм. Сега, не знам дали ще има време, мисля да отида до селото да ви покажа как е. Тъй, после и тук ще слагам, да, аз се знам работата, това ще е и повечето от моста. Може да направя още нещо без да снимам. Тъй, и сега ще се върна, за да може да отида бързо до селото. И да, и сега идвам. Чао. И тук сме, ето го селото, няма... Вижте сега примерно този, да го видим сега. 28 хартия, но той не е само с хартия, той. Мисля, че и този може да е с хартия. 27 хартия за един емералд. 30 хартия за емералд. Много голям лак. 15 паржоли от прасе, които е много трудно. 30 хартия. 30 хартия. Да видим този. Те повечето от белите имат хартия и го пак хартия. Я видим ти колко после даш. О, това е много гадно. 12 емералда дам за някаква. 27 хартия в късмет. Късмет, не знам на какво се слага това. Ти даш в големи тъпоти дати. Този вътре има различна оферта май. Вай. Добре, хора, да не ви харесва клипът, абонирайте се, давайте лайкове
Пак в този клик казвам, че ви благодаря за тези 7 абоната и да, чао!